Здравейте, аз съм професор Доминик Шнайдер. Аз съм ръководител на детската клиника в Дортмунд и ще говорим тук на тема здравеопазване при децата. Днес за болки в гърлото. Защо детето ми има болки в гърлото? За това има много причини. През зимата това може да се дължи на това, че въздухът от отоплението е много сух. Детето е малко дехидратирано и поради това има възпалено гърло, или много плаче, или много е лудувало. Но разбира се, има и инфекции, т.е. възпаление на гърлото, като възпаление на сливиците или просто възпаление в задната част на гърлото. Как мога да помогна на детето си при болки в гърлото? Първо бих погледнала детето си, за да видя дали все още може да пие и да се храни добре, или преглъщането е много болезнено. Тогава детето би трябвало обязателно да пие достатъчно. А ако децата имат по-силна болка, могат да получат и свещичка или сок срещу болка и температура. И определено трябва също да измеря и температурата. Възпаленото гърло, придружено от висока температура, показва инфекция. И тогава може би трябва лекар да погледне детето. Кога детето ми трябва да отиде на лекар? Мисля, че трябва да се отиде на лекар с възпалено гърло и висока температура. Така че ако температурата е над 39 градуса или по-висока, обикновено може да се отиде на педиатър на следващия ден. Не е непременно необходимо да се прави това през нощта. По същия начин трябва да се отиде на лекар, ако детето изобщо не може повече да се храни или пие. При възпалено гърло децата трябва да пият много. Трябва да се обърне и внимание на това, дали речта на децата се е променила. Трескавостта често е нормална, но ако говорът им е много неясен, т.е. ако говорят така, сякаш имат картофи в устата си, това винаги е причина да се отиде на лекар. Ако родителите имат впечатлението, че лицето на детето им е малко подуто, че лимфните възли тук са много големи, също трябва да отидат на педиатър. Полезно ли е да се обърнете към собствения си педиатър? Това винаги има смисъл, защото той познава детето ви най-добре. Знае какви са били предишните заболявания и също така знае какво може да се случи в семейството. Поради тази причина това винаги е първата стъпка. Детето ми нуждае ли се от антибиотик? Повечето болки в гърлото са напълно безобидни. Не е примерно инфекция. И ако това са инфекции, то много често те са вируси. Срещу вирусите антибиотиците не помагат. Има само определени инфекции, при които се дават антибиотици. Това е класическото възпаление на сливиците, примерно. Тогава може да се дава антибиотик, ако температурата не изчезне от само себе си.